Драма, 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 драма. Ало, да. Моля. Анджи Студио се опитали да свалят нечий канал. Моля. Анджи Студио са лоши. Това не може да е вярно. Анджи Студио са едни от най-готините и позитивни ютубери, които гледам. Нима, наистина са го направили. Мамка му. Здравейте, аз съм Новинарски и днешната драма е свързана с ютубърът Коби и ютубърите Анджи Студио, които са ми любимите ютубери, между другото. Така, сега сериозно обаче. Харесвам Коби. Не съм му най-големия фен, не му следя всички видеа, но мисля, че е готин човек. Анджи Студио вече, както казах, и както може би и вие знаете, са ми любимите ютубъри. Правят много забавни, ненагласени пранкове и предизвикателства и винаги са много позитивни. Та оказа се, че между тези два канала се зароди драма. Както знаете, нямаме голяма възможност да излизаме напоследък и прекарваме повечето си време у нас, което до някои ютубъри води до някаква загуба на идеи, и един от тези ютубъри, например, е Коби. Защото, както казах, не гледам много Коби, но знам, че главно видеята му се снимат навън. И когато се затворен у вас, някак си кранчето с идеите нещо прекъсва. И какво правят повечето ютубъри, когато са си от тях и нямат какво да правят и нямат абсолютно никакви идеи? Точно така. Реакции. И поради тази причина Коби реши да направи два клипа, в които реагира на Анджи Студио. Бях направил клип, в който реагирам на тяхната дневна рутина под карантина. Също така реагирах цял час на техните клипове, час половина някъде, близо 2 часа се получи този клип и супер много старание положих и така нататък. Изглежда обаче, че някой не е останал доволен от тези две реакции, защото преди известно време тези два клипа бяха свалени. И то познайте от кого? Точно така. От Слави от The Clashers. Базикам се от Анджи Студио. И естествено веднага след това Коби качи клип, в който известява феновете си за това. Тъпото беше, че те ми страйкнаха канала не веднъж, но два пъти с два клипа, нараниха ми канала ужасно много. Изглежда, че Дани вместо да реши да се свърже с Коби и да го помоли да свали клиповете, той е решил директно да го страйкне, като така му нанася два страйка на канала. А както предполагам, че повечето от вас знаят, при три страйка канала се трие. Изглежда, че този клип, в който Коби обяснява за ситуацията, някак си е достигнал до Дани от Анджи Студио. И естествено, да не повярваш направо, Дани е решил да напише имейл на Коби. И реално това е първият път, в който Анджи Студио, така да е по-скоро Дани, понеже, както всички знаем, канала Анджи Студио не е на Анджи, а на Дани, реално отговарят на някого, който е направил видео за тях. Което означава, че реално за първи път имаме възможността да видим какъв е Дани извън образ. Дали не е лош човек? Или пък се готин и пекан пичага? Нека разберем заедно. Просто можеше да ми каже, нали, влиза ми в чувствата това нещо, нали, наранявам на тия клипа, можеш да спреш да ги правиш. Между другото, тук искам да кажа, че ако Анджи Студио са били лично засегнати, ако те самите са се почувствали наранени от тези два клипа, отчасти бих разбрал защо са ги свалили. Каде не бих ги подкрепил, че са го направили, пак бих им се карал. Обаче поне отчасти бих разбрал защо са го направили. Но това тук обаче не е ситуация, в която Анджи Студио са се засегнали от клиповете на Коби. Това тук е ситуация, в която те просто си казват: искам да му сваля видеята на тоя, не защото са ме засегнали, а защото просто има кеф коприка. Което е нещо доста арогантно според мен. Все пак има нещо наречено свободата на словото и нямаш право да държиш сметка на абсолютно никого за това, че си изразява мнението. Аре малко по-сериозно. Всички сме наясно, че тези видеа ти бяха едни от най-гледаните и че печелише повече от тази драма, отколкото ние. Затова смятаме твърдението ти, че ти си правил безплатна реклама на нас, за меко казано несериозно. Какво мога да кажа, като истински човек казвах, че го правя за забавление, нали, за забавлението на тези, които харесват тези клипове. Ако сте фенове на студио, продължайте да ги подкрепяте, те се развили с това, което както се успели да се развият, подкрепям това нещо, всеки да се развият така както може. Като кадърен човек сложих, абонирайте се за***.
студио, нали, без да казвам абонирайте се за тия балуци, абонирайте се, ако искате да гледате тъп код, нещо подобно. Не, Коби, не лъжи. Всички знаем, че ти си един човек пълен с омраза и всички знаем, че направи тези видеа, само за да съсипеш живота на Анди Студио. Все пак, понеже аз гледах двата клипа преди да ти ги изтрият, аз видях, че те наистина имаха едно доста хардкор съдържание и напълно разбирам защо Дани се е изнервил на тях. О, Боже, Господи! Ай, Дани, може ли само да ти кажа нещо? Първоначално благодарение на клиповете на Коби, печелихте внимание за това, че сте деградирали лапета. Но сега заради всичко това, което направи, т.е. че нали се правиш само на интересен, вече не печелите внимание заради това. Вече печелите внимание за това, че сте нагли лицемери. Браво! Основната причина, поради която не сме съгласни с това, че сваляш и използваш целия клип, като коментарите ти представляват незначителен процент от времетраенето на финалното видео в канала ти. Няма как да не реагираме, след като за по-малко от 2 седмици ти изтегляш и качваш цели 4 наши видеа в своя канал. Това всъщност е нещо доста интересно. Както видяхте, Дани е написал, че клиповете на Коби включват неговия коментар. Може в по-голямата част на клипа да са били кадри от ваши видеа, обаче факт, Коби си е добавил неговия коментар към тях. И пак казвам, понеже гледах видеата, знам, че Коби всеки път даваше кредит на вас, когато реагираше. Даже не съм сигурен дали слагаше видеата в описанието, но съм сигурен, че винаги казваше, това са видеа на Анди Студио, отидете и се абонирайте за Анди Студио и такива работи. И знаете ли какво означава това? Точно така, видеята на Коби са с Fair Use, което означава, че вие нямате абсолютно никакво право да ги сваляте. За тези от вас, които не знаят, видео с Fair Use е когато вземеш нечие чуждо видео, обаче го промениш с нещо. Дали ще добавиш собствения си коментар, дали ще го едитнеш, дали ще му направиш нещо. Ако не реуподнеш едно видео, а просто промениш нещо по него, това си е Fair Use. Щяхте да имате право да свалите клипа на Коби, само ако той го беше реуподнал напълно. Без да си добавя собствения коментар или нещо подобно. Което реално означава, че май в момента Дани злоупотребява с копирайт системата. Което по принцип е наказуемо и ако Коби се заеме с това да докаже, че видеята му са с Fair Use, Дани, ще можеш да имаш големи проблеми, ме приятелю. Ама как така Дани няма право да сваля клипа, като YouTube му е позволил? Кажете ми една функция на YouTube, която не е бъгава на гъс. Много ще съм ви благодарен. И даже честно казано, копирайт системата в YouTube е може би най-бъгавото нещо в целия сайт. Реално именно заради такива злоупотреби като тая на Дани, абсолютно всеки един ютубър в този сайт може да свали всяко едно видео свързано с него, само защото не му допада какво говорят за него. И това е може би едно от най-токсичните действия, които някой ютубър може да предприеме, понеже е така една идея, убиваш главното нещо на YouTube, а именно свободата на словото в него. Ей, това сега е най-яко. Казано по-просто, сега пак тия големите буквички, използваш нашия труд и на наш гръб трупаш дивиденти. Ако не знаете какво иска да кажеш с това, иска да кажеш, че с техния труд аз трупам пари. Ти ще се побъркаш с 70 000 гледания колко дивиденти направих. Всички ние, как аз, хората, които гледат това видео, хората, които са гледали твоето видео, хората, които гледат Анди Студио, всички знаем, че ти си забогатял от тези видеа. Все пак парите в България се сипят като дъжд. Ето виж, например, аз, малък ютубър съм, но още едно-две видеа и ще събера парите да си купя Ламборгини. Ламборгини! За тебе правя клип свързан с Анди Студио, за да спечеля пари, а не бачкам от години. Аз не да страйкваш клиповете, да маниш монетизацията и да вземеш монетизацията за теб, защото имаш и право да го направиш. Клипа да си стои, семя тая за парите, можеш ли да си ги вземеш, ако това ти е проблема? Махни копирайт страйка, демонетизирай ги, всичките пари да ходят към тебе. И хора, отидете, гледайте клиповете, ако са налични, ама Дани няма да ги демонетизира, но я, защото той иска да ми банни канала, той... Тук е повече от ясно, че не става въпрос за пари, а по-скоро за его. Анди Студио са едни от тези ютубъри, чието его е толкова голямо, че не им позволява да приемат каквато и да е форма на критика. Те просто мислят, че са на върха, че са най-големите и че са най-великите. Затова и реално не им трябват парите от клиповете на Коби, че да ги демонетизират, просто са ги свалили. Никой от вас няма право да критикува Анди Студио. Вие знаете ли колко готини са те? Те са най-великите! Бах ти ретарите, човек.
Ние от наша страна винаги сме се стремели да създаваме позитивно съдържание и никога не сме използвали канала си като платформа, през която да изпращаме нападки или каквото и да е било негативно съдържание по адрес на някой друг креатор. Да, защото контента ви не е такъв. Ако искате, си променете контента, аз няма да имам проблем. Всеки си прави контента, който той си харесва. Виж Мъци, виж Азов, те имат контент, в който нападат, който и да има такъв контент. Вие, че не правят такъв контент, не можеш да се оплакваш, че аз не мога да правя такъв контент, или Мъци не може, или който и да е да не прави такъв контент. Всеки може да си прави каквото си иска, това е YouTube, моето момче. Кобе всъщност направи едно доста добро изказване тук. И аз постоянно срещам такива хора, които ми приказват такива глупости. Ама как може да си толкова негативен? Виж аз, например, колко съм позитивен и готин. Добре, браво на вас, че сте готини и позитивни, но това, че вие сте такива, защо трябва да означава, че и аз трябва да съм такъв? Всеки човек е различен и си има собствен индивидуален за него си характер. Но за Анди Студио ситуацията по-скоро е: о, не, ти не мислиш и не се държиш като мене. Ами съжалявам, брат, яш ми хуя, трим ти канала. Човек на 24 години си разсъждаваш като 10 годишен. Аре малко по-така адекватно държание. И това ти го казвам аз. Повярвай, значи положението наистина е зле. Отделно това няма да коментирам изказването на твои фенове, които бяха изпълнени с призиви за насилие, саморазправа и агресия към нас вследствие на твоите видеа. О, урките Анди Студио, коментарите им са пълни с лоши хора. Уркичките сигурно спят заключени в стаята си, завити под одялото с брадва под възглавницата, ако някой от феновете на Коби реши да влезне и да ги пребие докато спят. Защото, нали, по принцип, никой не получава такива хейт коментари в YouTube. Вие сте първите ютубъри, които получават хейт коментари, и то по вина на Коби, нали? Пък и като се замисля, какво ви пука за хейт коментарите от абонатите на Коби? Нали и без това ги триете всичките? А? От време на време, понеже нямам какво да правя поради някаква причина, не знам защо, просто отивах под последния клип на Анди Студио и четях коментарите на абонатите на Коби, които нареждат Анди Студио, защото беше наистина забавно да чета какво пишат. Обаче, към 10 часа вечерта, същия ден, нали, като отидох да ги проверя, странно, но хейт коментари нямаше. Имаше само позитивни коментари, и то от началото на деня. Какво ли е станало? Предполагам, че по-скоро абонатите на Коби са се осъзнали какви гадни работи пишат и са решили да се изтрият коментарите, нали? Защото, Анди Студио, вие никога не бихте изтрили нечий чуж коментар, вие сте за свободата на словото в YouTube, нали така? Не бе, Анди Студио, базикам се, знам, че вие сте ги изтрили, но разбирам ви, YouTube не е място, в което да си изразяваш мнението, нали? What? През изминалите 2 години, откакто съществува Анди Студио, сме ставали мишена на доста хейтери, но не сме им обръщали никакво внимание. И може би това е проблема. Не приемате критика и егото ви стига до небесата. И това ви личи страшно много. Хейтът е нещото, което помага на абсолютно всеки един ютубър да надгражда себе си и да става все по-и по-добър. И когато някой ютубър каже, че игнорира хейта си, е повече от ясно какъв човек е. Егото ви е толкова голямо, че вместо да сте на принципа да, той ме е нахейтил, но в това няма нищо лошо, всеки си има мнение, вие по-скоро разсъждавате: ама чакай малко, ти си хейтър, обаче следиш всичко, което правя, което означава, че ти не си ми хейтър, ти си ми фен. И също така не ми пука за мнението ти, понеже имам още 300 000 деца, които ме благотворят, така че какъв си тича да си изразяваш мнението в този канал, а? Успокойте се малко. Не, всъщност, какво да обяснявам? Те пак аз съм просто хейтър, нали? Аз в момента не си изразявам мнението, аз съм просто поредният хейтър на Анди Студио. Именно заради това ви държание заслужавате не критика, не, вие заслужавате чист хейт. Именно това ви поведение в някакъв период ще доведе до края на канала ви, в който абсолютно всички ще разберат що за стока сте. Но на вас какво ви пука, нали, все пак? Какво ви пука за другите? За вас вие сте си най-великите, така че дори хората да спрат да ви гледат няма значение, защото вие сте най-добрите. Друго нещо, което няколко пъти подчерта, беше защо ние не сме се свързали с теб. О, ето, това е много интересно, ето това. Защо още след първия клип не се свързахте с мен, или поне втория клип, нали? Видели сте първите 2 клипа, нищо не сте направили. Що не казахте, даже след третия клип, можеш ли да ги изтриеш, можеш ли да ги спреш? Защо трябва да тръгвате, не да демонетизирате клипа и вземете първите семета за първите, между другото, а да ми страйквате клиповете и да ми наранявате канала по този начин? Нека да видим. Наивно е да смяташ, че това би имало някакъв особен ефект, освен да бъде използван срещу нас последващ клип, нали? О, естествено! Как това, че си помолил Коби
да си изтрия видеата. Би могло да се използва срещу теб. Дани, толкова много се опитваш да замажеш положението, че вече дори не знаеш какво говориш. Пък виж, това, че ти изтри видеята, въобще не може да се използва срещу теб, нали? Виж сега колко по-гладко се разминаха нещата, отколкото ако просто беше писал на Коби, нали? Всичко мина като по мети масло. Това няма нищо по-нормално от това да използваме предоставените от YouTube начини за защита. Аз съм доволен, аз още един страйк от старите ми клипове и канала са маха, мерси много. Както казах, няма нищо лошо да свалите нечий клип, но не и когато е с Fair Use. Вероятно, Дани знае, че копирайт системата е бъгава и просто нашия решава да злоупотреби с нея. Никой не го е бе за морала, никой не го е бе дали това, което прави е правилно или не. Важното е на мен да си ми е добре, пък другите кучетата ги яли. И сега искам да познаете как завършва имейла. Точно така, с заплаха. В крайна сметка всеки може да прави каквото съдържание намери за добре, стига да е наясно, че носи отговорност за действията си. Пожелавам успех на канала ти в бъдеще, но ако се налага, не бихме се поколебали отново да се обърнем към всички легални инструменти за защита на труда и авторските ни права. И в скоби е сложил не само тези, които сме използвали сега. И накрая е сложил много здраве! Дани. Общо взето с цялата тази ситуация просто се вижда как Andy Studio се опитват да се изкарат жертва на турмоза на този тъп въркулак. Но трябва да чуете нещо. Никой освен 5 годишните ви фенчета, които все още не си знаят пола, не ви се връзва. Всичките тези неща, които направихте, показват колко сте жалки всъщност. И фактът, че дори не го осъзнавате, говори още по-зле за вас. Опитайте се да смъкнете самочувствието си и се опитвайте да приемате една малка идея повече критика. Не е най-приятното чувство, но със сигурност ще ви помогне да подобрите себе си. Всъщност за момента се чувствам доста странно, понеже се опитвам да говоря сериозно на 24 годишен пичага и брат му седмокласник, при положение, че те още си играят с нърфове. А относно Коби, надявам се нещата с канала ти да се оправят. Гадно е, че се наложи да стане жертва на лигавщините на Andy Studio, но поне не ти страйкнаха и трети път канала. Така че Коби, пожелавам ти успех, надявам се да нямаш проблеми заради тези два страйка в бъдеще, да ти се махнат и да си продължиш нормално с скачването на видеа. И да, какво е вашето мнение по темата? Споделете го долу в коментарите, ще се радвам да го чуя. Ето тук може да видите някое друго видео, долу може да се абонирате. И да, Коби, умолявам те. Знам, че използвах твой кадър за клипа. Ама не ми го изтривай, моля те. Знам, че това не е Ферриус, което ползвам, защото аз не добавих коментара, не. Моля те, не ми три видеята. Умолявам те.